аз съм Гената и днеска се опитаме да играем за дропър. Само ще ме извините. И така, почваме. What the fuck? Сега ще повърна, как каза. И така не играем да дропър, ще играем survival. И така, ако се чуи такъв ми скина и ми го, не като предния път, да може Девил Вики да ми го копира. Та така съм Гената. Вца, ти ще си моята част от моето легло. Ме извините, ще играем без звук, ще ме извинявате. Ама не мога да се чувам като играя с звук. Така може да говоря малко по-силно, ама не знам как се чувам. Заради това говоря по-силно. Коклякам бе. Чупи се. Може да слушате радио там. Пишеме радио. Тук трябва да чупим дърва и ще се заселим в някаква дупка за първата вечер. Добре, ще ме извините накрая на контролите. Към без 2. Днес може да свършим. Да настане твърде завод. Знаете, нямам право да качвам клипове повече от 15 минути, като започне да снимам на компютъра ще е друго. Следващия епизод може да е на The Dropper, пък също може да е на Vector 2. Те обработвам това дърво. Сега правим малко пръчки, един крафтинг тейбъл. И още малко пръчки, слагаме крафтинг тейбъла. Правим си една брадва, един меч и една кирка. Не си направих кирка. Да бе, що си направих кирка, не трябва, нали? На този остров май няма нищо там. Май ще потърсим овце. Фак. Ако са чуете с коя програма снимам, може ми пишете на Skype и на Facebook. Също така споделяйте с приятели за мен. Казвайте им да се абонират и да харесват клиповете ми, защото според мен ги прави интересни. Пълна практикия. Може да си умрели от смях. Как да падна в дупката, се убия, като прасе, прасе, ай не като прасе, като куче. Прасчо! Умри, умри.
иска 5 дни. И така върнах се, просто имах малко работа. Играем Survival. Тогава ще си пробия дупка в земята. Те ще говоря малко по-тихо. Надявам се да не се чува толкова зле в клипа. Така. Тук намираме дупка. И тук ще се засилим. Професионално чупене наблюдавате. Подскачам. Купаем тук. Ще направим къща. Имаме ли пажори? Храна. Пажори. Така, в момента е подходящ момент да ви напомня да се абонирате и да споделяте с приятели. Казвайте им да се абонирате, да ми харесват клиповете. Нали, естествено, ако им харесват, защото ако не им харесват, да си изразят мнението в коментарите. Тъй, че ако се опитват да ме затъпят, няма как да стане. Също така някои хора може да ме знаят като Дидо 619. Така, на 31 от 31 до 10, от 31 юли до 10 август няма да качвам клипови. Защото съм на море и нямам така време. Ставам се една врата. Поставяме тук 2 честа на печка, кирка, меч и брадва. Кирката. Тук поставяме честа. И ще опечем малко дърво. Да си направим чаркол. Трябваше да си взема санд, ма кой го интересува. Правим си чаркол и свършваме с епизода. Слагаме тук печката. Ставаме тази вълна, пръчките. Това. То скака на стол, така. Правим си торчове и приключваме с епизода.
радиатор. Правим два порта. Осветяваме тук. Малко не си личи, че сме осветили. Макар и. Така, надявам се ви харесало. Довиждане от мен. Аз съм Кината. Довиждане от мен. Чао.